Здравейте! И днес ще остане по-студено от обичайното за началото на април с максимални температури между 9 и 14 градуса, в София около 9. Ще духа слаб до умерен вятър от запад-северозапад. Облачността ще е променлива, но отново по-голяма е вероятността за превалявания в Рило-Родопската област, като границата между дъжд и сняг ще бъде на около 1200 метра надморска височина. Ще духа умерен вятър от запад и югозапад. Температурите слабо ще се повишат и максималните в курортите днес ще са от минус 4 до плюс 2 градуса. През почивните дни предстои слабо и временно затопляне. Облачността ще бъде променлива, а превалявания ще има само на отделни места с по-голяма вероятност в планинските и западните райони. През нощта срещу понеделник и в началото на новата седмица се очакват отново почти повсеместни и значителни по количество валежи. Такава е прогнозата за времето. Следват новините с Румен Йовчев.